Поредното раздаване на отличия за най-стилни българи събра бивши и настоящи модни икони, които се предаваха щафетата във вид на статуетка. Аз лично ще се въздържа от коментари. Не мога да гарантирам същото обаче за присъствалите на събитието папараци. Разбира се, че не сме си и помисляли да приключим годината без да посетим мероприятието, на което професор Любомир Стойков и Академията за мода раздават награди за елегантност и стил. Минути преди началото на събитието, залата започва да се изпълва с бивши, настоящи и бъдещи носители на модни отличия. Сред номинираните и този път са едни от безспорно най-харесваните стилни мъже от българския артистичен елит. Тук са Орлин Горанов, Ники Сотиров и неговата любима, които използват времето до началото на церемонията, за да разменят, може би, модни идеи и впечатления, както и дизайнерката Албена Александрова. После тяхното място заема друга светска двойка, на Жорж Ганчев и неговата Шуши. По-късно същите, вече настанени на своите места, търпеливо чакаха началото на спектакъла. А както винаги на масови мероприятия, Жорж Ганчев стискаше в ръка червеното ветрилце за прохлада. Ето го отново Ники Сотиров и неговата доста изненадана съпруга. Чудим се, ние ли предизвикахме тази тревога и бързаме да се фокусираме върху други присъстващи, като актрисата Койна Русева и нейната колежка Искра Радева. Тук е и винаги стилната Юлиана Дончева. И докато Румяна Маринова се забавляваше с селфита, Галена бе в обичайната компания на Добромир Киряков. Каква чест, какво вълнение изпълни душите ни, когато покрай камерата ни премина самия Денди. Мария Силвестър изглеждаше необичайно спокойна, смирена и тиха. За разлика от Орлин Горанов, който като че ли малко нервно не спираше да крачи и да говори по телефона, изпознати. Събитието започна, а ревюто почти приключи, когато през залата и между дефилиращите манекенки притича Алисия. Ние няма да я мъмрим. Аплодисментите на Орлин Горанов и погледите на останалите са достатъчни. След развлекателната преминаваме към официалната част, която започва с приветствените думи на професор Стойков. Наградата на Виктория Петрова връчва Валерия Белева, а тази на Ники Сотиров и Юлиана Дончева. Най-атрактивен бе за нас прехода на приза за мода от ръцете на Алисия в тези на Галена. За щастие дамите и техните стилисти бяха помислили и благодарение на различните прически и цветовете на дрехите, ние все пак успявахме да различим коя е бившата и коя настоящата носителка на статуетката за модна икона. Галена благодари и разбира се кани на сцената своя личен моден гуру Добри. После единият Орлин наследява другия. Горанов се оказа тази годишния най-стилен мъж и приема своето отличие от миналогодишния Павлов. За финал всички модни икони се снимат, за да се помни, че и те са били най-красиви, стилни и модерни. Искам да благодаря на всички присъстващи звезди и звездички за модните идеи, с които ме вдъхновиха. Понякога само мога да се радвам, че изоставам. Мерси!